тази година нашия музей става на 67 години. Смея да твърда, че сме едни от така доста старите музеи в България. И както всяка една година, ние се опитваме това нещо да го отбележиме. Тази година специално решихме да извадим от нашия фонд тематична изложба, посветена на пишещите машини. Още повече, че има и така голяма годишнина, 310 години, и за посетителите, за всички, за това, че има и нощ на музеите, съчетаваме с една хубава изложба, около 40 машини, автентични, стари, заедно с рекламни материали, автентични, стари, говоря реплики, разбира се, за да разкажем една доста дълга история, която смея да твърда, все още не приключва. Фактите са такива, че пишещите машини, класическата асамблирана пишеща машина е произведена в САЩ. Въпреки че историята започва доста по-назад, още 1714 година има свидетелство за един патент в Великобритания, но там няма нищо освен патента. За някакво устройство, което транскрибира и пише директно букви. Същинската работа върху пишещите машини вече започва 19 век. Първите образци са около 1870 година. И така да кажа, за около 30 години превзема технологичния свят. Кога пишещата машина навлиза в България? Още за освобождението. Как се възприема не само у нас, но и по света това изобретение? Първоначално трудно се възприема, защото ако превъртим още малко лентата назад, една огромна част от населението, говоря за Европа и за САЩ, са неграмотни. Много малка част от хората могат да си напишат името, ако говорим за грамотност. Към 1800-та година говорим за около 10% от европейското население, което може да си напише името. Това се възприема. И като всяко нещо, трудно. Пишещата машина е, как да се израза малко по-художествено, е като динозавра на технологиите. Те ще оцелеят. Гледали ли сте Jurassic Park, така да ви кажа? Нали? Свършва втората серия на филма, пускат динозаврите там свободно на острова и той беше един известен английски актьор, той почина, Ричард Атънборо, казва, оставете ги, те ще оцелеят. В общи линии механиката на пишещата машина е същото. Тя властва над 100 години преди да влезне компютъра. Всичко смислено, така да кажа, научно, културно, образователно, минава през пишещата машина. И старите машини са били доста трудоемки за работа, защото ние говорим за един период, края на 19 век, когато още не са стандартизирани. Сега е лесно, нали, всеки отваря смартфон или компютъра, знаеме дали ще е QWERTY, дали ще е FUEIGH, дали ще е AZERTY, стандартизираните клавиатури, но преди това нещо да го измислят и да го сгубят, така да го кажа, да се съгласат с този стандарт, всичките машини са били с различна клавиатура, което е доста трудоемко. Много производители, сядаш на едната, пишеш на другата, не знаеш къде са клавишите. Пишещата машина не е нещо, скъпо говоря, в идеята на съвременните маняри, като цена. Въпросът е, че във всяка една къща, таван, мазе, кабинет, някоя баба, може би вече прабаба, защото е през едно поколение, пази по една пишеща машина. И ако приемаме, че всякакъв вид техника вече е несъвършена и се изхвърля при цифровизацията, всички пазят пишещите машини. Което, според мен, е достатъчно, както казах. Има големи сантиментални стойности в почти всеки един дом.